empresa, където с нощи товарен влак се врязва в автобус с работници, да бъде опасен, да се обезопасен, да се постави светлина сигнализация, жива охрана. Това обяви пред Дари кмета Милена Рангелова. Репортаж на Христо Христов и Русица Александров. От години хората, които живеят в района на ЖП гарата в Симеоновград, живеят в страх от преминаващите влакове, защото смятат прелеза за опасен. Стари машинисти отидаха и казаха: тук няма прелез, кажете на машинистите да свират. И сега свират момчетата. И на отиване и на връщане. Това, което е, аз съм глуха, ама пак чувам като свират. Въпреки всичко, нали виждаш? Опасен е. Кметът на Симеоновград Милена Рангелова обясни пред Дарик Радио, че за пореден път ще настояват железопътната компания да вземе мерки, но едва ли ще се постави жива охрана. Надявам се искрено, защото там в момента е най-преки път от центъра на града, от републиканските пътища. Когато върнахме и към мен, че е да вземат мерки, нали, прищите се на плановете, просто да могат да сложат и падащи на бариери, което това не е кой знак какво е. От полицията съобщиха, че причина за катастрофата с нощта е заради неспазен знак стоп от страна на водача на автобуса, както и че той е отнял един купон на товарната композиция. Пробите за употреба на алкохол на водачите са отрицателни. От районна прокуратура Харманли, където се наблюдава разследването, информираха, че са разпоредили днес да се направят два допълнителни огледа на местопроизшествието. Районният прокурор Маргарет Стоилов каза, че до момента за катастрофата, при която бяха ранени 4 души, няма предвидното обвинение, няма арестуван, а по-късно днес ще бъде разпоредено какви експертизи да се направят. Христо Христов и Русица Александрова, Дарик Радио, Симеоновград. Ярон Лунах Спиридон, който бе хванат да шофира с близо 3 промила алкохол на връх Великден, няма да направи излишна служба следващите 6 месеца. Решението бе взето от Светия Синод седмица, след като мъжката на Турпони освободи духовна към длъжността и комен на Чипровския манастир. Най-младият игумен у нас бе проверен от тъпи полицията на 6 мая, каза си 37 задоволение на служебна емоция за собственост на светата обител с 2,59 промяна в кръвта. Също не става ясно, че не е съпроти на мотор с присъдата на игумена. Чипровския манастир присъдата 6 месеца за това условно, 3 годишен изпитателен срок, но и трудно деца са изпитателни с прокуратурите за присъдата съдът на добре в поразумението. Движението 5 звезди обяви, че е сключило окончателно споразумение с крайно дясната партия Лига за сформиране на управляващата